Здравейте! Ден 18 от 365 дни на промяна започна доста мразовито, но пък за моя радост с моята кола готова след ремонт, така че се размразявах с кеф. Тук съм за дръстване, разбира се, и се разкрасявам на светофара. Пристигам в офиса, чакам да ми отворят, защото съм се забравила ключа, но пък си заслужава чакането, като видя тази хубава сладка Алекс толкова да се усмихва. Тук отмятам някои работни задачи, преди да си изям кекчето с протеин и тиква, последното за седмицата. И след това имаме, разбира се, работни срещи, обаче точно преди обяд аз доста прегладнях, да си отрязах няколко парченца луканка, между другото в 3 парчета имаше 90 калории, доста си е. Но пък ето, че дойде време и за обяд. Ето какво се взеха аз. Моята колежка не е много доволна от обяда ми, но пък аз определено хареса ми, беше вкусно и здравословно. Тук отваряме брутални свещи. Красиви, ароматни. Аз със сигурност определено ще ги изпробвам. Може и вие да ги опитате, заслужават си със сигурност. И след това си хапвам една сладичка без захар. Разбира се, и завършвам вечерта с тренировка. Наистина съм доволна. 30 минути кардио на стълби, това е най-трудното кардио за мен, но пък смятам, че е доста ефективно. И преди да продължа следващия уред, се освежавам, като разбира се тук една мацка решава да прекъсне моята фотосесия, но по какво и пука на нея, разбира се, и завършваме с пътека.